човек. Лети ми ръката. Знава каква ножицата, трябва да ги смъкнем. Ще ги избивам всичко. Къде съм? Бере картоф. Къде съм? Разпитва жицата. Я, какво направя? Прикай. Може да се го подсети. Не искам да говори. Добре, стои на смеш. Не искам да говори. Добре, стои. Не искам да говори. Остави на смеш. Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Аз бях по... Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Аз бях по... Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Аз бях по-нагоре от Ферарията. Питоли си къде са бизнеси и къси. Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Аз бях по-нагоре от Ферарията. Питоли си къде са бизнеси и... Защо ми предаваш яйца? Нищо не знаеш. Аз бях по-нагоре от... Не знам за какво говориш. Не знам за какво говориш. Аз нямам съмнение за залък. С залък. А ти що заставаш под кадъра? Ето много болен свет. Ето ти си болен мозък. Ей, тапанара след 5 секунди, бе! Аре, излизай, бе, човек! Аре, днеска, бе! Брой до 5! Аре, бе! Чакай, аз... Ей, като кажа 3, 2, 1, брой до 5, бе, тапак! Не! Нали трябва да пъкнеш, бе, ма умник! Мартуно, тъбачка. Добре, Аре, кока е гиче, бе! Не, седя се да изгледам половин час и знам, че ще излезат. Аз знам, че ще излезат от там, разбираш ли? Ей, ела, бе. Брой до 3! Не, стой, виж! Това като кажа 3, 2, 1, Бройме до 5. Не до брой 5! до 2. До 2! Излизаш веднага, тапета ще види. Ама дигни нека шум, бе, брат, не нещо да се обърне към вас. Защото те какво правят? Те ходят и застават така и Чакай чакат. един крак на вратата, баце. Няма, бе! Те трябва... Някой да удари по Марина. Да ходят тук и тия купаци. Аз си правят излезнат те тук, те нали се идват към нашата база. И тогава ние като излезем метка и си започват те ще Вие направете завой, айде. Добре, бе, бастун. Ще се бас майката. Ей, Пепи! Продължете. Ето тук те. Да, аз ще се пръкам, мили и ще... Ама е от тука? Да. Добре. То Божин отиде някъде, бе. Ще кажа, ей ги тия! Ема те ще запрат кадър, без това. Учиде баца, викне бега оттам, бе. Кой бе? Божин. Ама кой да викне бега от там, бе? Божин да викне на Миши и на тия бега оттам, бе. Не има толкова тъпо бего. Аре, бе, камикадзе! Аре, бе, бичи. 3! 3, 2, 1! Ох, май. Те, забравих, чакай. Къде си обрал? Пуф! Пуф, пуф! Отиди и хвани! Петър ми... Отиди и хвани! Ей, тия двамата са много тъпи, бачка. По-сериозно е, бе, кажи отиди и ги хвани! Ей, Петър, ще ми едеш хуя, бе, парцал! Той снима. Аре, бе! ще убият.
Обграден си и по-сигурен, че ще те убият. Аз какво да му кажа нещо, първо да трябва, нали, Че да... си мъж, брат, че си мъж, не това му кажа. Аз съм мъж, обгаден си, аз пък съм мъж, не това му кажа. Аз пак съм мъж. Ще му кажеш, не, брат, няма то стане. Ти служи бошка. Гостанката е сгорела. Това в багажника. По багажник, ба, брат. По багажник. Къде скрихме разумно? Гледай го, Божин. Ай, Божин му има нещо, брат. Той лежи от 2 седмици около мура. Ето това. Дай, бе, тази тъпаляста, Божин. Какво видео? Обградени сме. Сами иначе умрам. Едно не кому роби. Посима. Посима! Ето само посима, бе. Добре. Обградени сме. Посима. Минимум 150 човека са. Минимум 220. Обградени сме. Минимум 150 човека сме. Човека сме. Минимум 150 човека сме. Окей. Обградени сме. Обградени сме. 150 човека са. Посима или ще умреш. Обградени. Защо? Ей, аз стигаме деба! Обградени сме. 150 човека са. Посима или ще умреш. Я не ги видя тия. Аз ще правя ли нещо? Не. Ще залагам некъде. Покажи му. Тия, които ще може да се назарят в гадже. Имаме 4. Нали бях наркоманка преди? Ей, какво като? Ще го обясня Сега ли? съм вече оправена и така. Ако искаш, бе, бъди наркоманка, айде. Не искам. Нещо друго ми измисля. Айде, бъди наркоманка. И освен да си ода, брат. Аз ви томар стига толкова за днеска. Утре пак. Утре пак Да, да ще имаш. караме Зарев още една сцена. Ето. Зарев изтели примерно. Руснак. Елай ми помогни за твоите там специални работи там. Чакай, бе. Къде водиш когато няма? Разбрах, че тренира футбол, разучихте. Аре, бе, да. И аз забравих да ода. Ето ти работи, ти се оправи, аз ще пазя. Добре. Брат, сега трябваше да кажеш, остави я зад задната гума и аз започвам да говоря глупости сеща. Ето ти нещата, ти си специалиста. Аз пък почитам под капака, ама как прецениш? Не мълчи, аз знам. Тук ще си я сложи където си знам, заредил съм колата на Тутанкамон. Е, как е Тутанкамон, бе? Той не има. Ето ти нещата, аз ще пазя. Си специалист. Предпочитам под капака, ама ти си знаеш. Не. Ти не мълчи. Аз съм завил колата на Тутанкамон. Не, бе, какво трябваше да кажа? Как ти започна кариерата на бомбардировщик? Ти как ще я занимаваш с това? Какво ти кажа? На времето имах един учител, Саки. С него пътувахме до Франция, до една школа. И така, научихме на разни работи. И оттам почех се занимавам. По принцип имам репутация в другите държави, че много говоря и съм приказлив и така. При вас има ли място? Ти как започна се занимаваш с това? Имах един учител, Саки. С него ходихме, като бях по-малък, на турнири във Франция по футбол. Не и без футбол, бе. Ема не, как ще каже Турио Сака и Беги тогава? Надоле, бе, това. Ало? Борисов е в болница? Ало, брат. Ало? Ще ми трябваш. Ало, ще ни трябваш. Ела. Ало. Това в базата ще ни трябваш. О, пумбак. Не, пумба, бе, ме чахме! Какво става, бе, бидон? О, мечо, какво става? О, мечо, какво става?
Аре, стига. О, мечо, какво става? Тук ми спреш, това е един човек. Феймката. Как беше, бе? Следващото как беше? Видях филмката на сте. Ей, ще предава фейните. Оста се. Имам малко престрелки с щангата. Добре, за Ей, шигам баба там, бац. Стрипа тя е. Броиш ли, бе? Да. Какво става, момчета? Нищо, успяха да... Добре думата. Гледайте го дебеле, какво знае. То ще благодаря на Да, те е блустат. Майка, не си. Чакай, брат, той не вика едно. Ей, на 2 трябваше да влезнеш, ей, чуба. Какво става, момчета? Измъкнаха жиците. Укрепен си подавата да не направи така. Какво става, момчета? Измъкнаха жиците. Да ви запозная с новия руснак. Измъкнаха жиците, ти никаква реакция, брат. Заедно гледа с едно са го били 2 дена. С едно са главната района, да бе. Ще му я пуката мана, той ще се снима. Не бе, аз. Свети, бе. Светкам бе. Ей, брат, това го изкара, вече снима този панар. Ей, не снимам бе. Яре, бе, бат. О, фаре, айде! Какво става, момчета? Измъкнаха жиците. Това е много лошо. Дайте ви да познавам с новия. Джопето. Джопето. Револвера. Джопето. Семката. Разбира от бомби. Моля, вред, карка в лава. Разбирам, на муцуната му твадера. Сега какво съм направил? Не бе, нищо. Ей! Какво става, момчета? Измъкнаха жиците. Това е много лошо. Ще ви спозна с новия. Джопето. Джопето. Револвера. Джопето. Семката. Разбира от бомби и ще свърши прекрасна работа. Трябва да им отмъстим на тия, не знаете. За какво майка ти бе? Това с диха вратата да бе. Какво става, момчета? Измъкнаха жиците. Това е много лошо. Това е новия футбол. Джопето. Револвера. Джопето. Семката. Разбира от бомби, момчето. Ей, какво ще Що правиш? спре, бе? Не съм го спирал, бе. Стига, бе, стели! Ще се видим по-късно. И тръгаш на там, правилно. Добре. Виждаш, даже в халката, примерно, аз се вместя настрани. И смисъл? Смисъл, аз трябва Да, бе, и аз се вместя. Ама аз бързо ще го правя, нали сещаш? Мали, тук ще има прибитьоре. И това е. Аз за тази сцена почне да правим още кадри. Бъда год. Тръсни телефона там. Бъда год. Год бъда. Ама къде е това? Бъда год. Идвам от там, с качулка или се едно съм кликнал. Абе, няма значение. Ела от тук, бе. И аз ще отне се ратил. То ще те прибиват. Няма да ви поставя. Една, трябва да преш така. Ти ще му централ, ще му прибиеш. Снимай се малко. Снимам. Ама снимай я така, те от рамо. Да, бе, айде. Айде. Снимай де. Снимам, бе. Но, вижда се как. Сори, чакай. Йопа се прибил, бе. Сори. Стой. Супер шаг. Ама сега редко, от тук снимаш. Тук снимаш, бе. Това е Бел. Бел, бе. Бел. Гурнете снимаш тебе, ти правиш така. Ау. Няма снимай мене, бе. Бел, Белисим. Това е Петър Белисим. Беги, бе.
Това е шум кабелисимо. Сега ми звънат. Не, пумба! Това бе, брат. Аз гъвай съм, идиот. Така се гърчи. Стига, Пешо. Стига. Достатъчно. Ти до нас само още Не се връщай. Али аз идвам се страни. Верно, отпирай, защото ние малко се примираме, бе. Аз си дам ключа и идвам, бе. Еба! Селка, добре ли си? Абе, почива се, мани го. Селка, добре ли си? Не. Не. Ей, добре, че не стана, защото не бех изумлява. С една на окно, ти свет бе дева. Не се личи спокойно. Абе, бат се върти. Ей, Тонцо, пудинг по него. Окно, момчета, ремови си всичко, бе дева. лайна. Да, бе, на май! Селка, добре ли си? Я реагирай, бе. Аз нищо не те направя, тъпана. Селка, добре ли си? Ева, будката майна тлъста. Семка, добре ли си? Ало, замък, имаме проблем. Чакай, лев, че някой има, не му лев. Това е стотинки, бе! Ненормалник! Гева! Аре, бегайте, бе. Бегайте да го направим това, че ми се нарежи вече, бе дева. Начало. Изцяло. Виж, изцяло, брат. Какво това цяло, я ти взех бухалка. Руско с бухалката, брат. Ей, айде те, бе, Руско! Ай, разкарайте се, бе, дева, аре, гостина това, бе, дева! Ей, Петре, аре, бе, човек, писневи, бе, тия хора ще вигнат полиция, се малко ще кажа, че съм прибили, бе, дева! Добре, бе, аре, бе! Аре, бе! Трябва да спра да дигам телефона на Борисов, при положение, че е умрял. Вани! Ама Ей, аз усетих го. Ой, предполага каква камера. да тя ще се намуча. Добре, шеф, идвам на нашето място. 15 минути. Имам връзка с БСП, че е на сцени. Ти си моят човек, брат. Ти си моят човек. Ти си моят човек. Ти. Аре, бе, човек. Стига, бе. Това ще гътне, брат. Какво ставаш? Що се смееш, шефе? Брат, към камерата не снимаме, не знам. Какво става, шефе? Никола! Какво ставаш? Ай, бе! Какво става, шефе? Как ти си бъркаш? Той си бърка в главата и иска да си стисне. Защо се смееш? Защото това не е професионално, бе. Няма ли, бе? Как ще стане? Ще ми стане кура след малко, айде. Какво става, шефец? Цот си ли ближеш? Защото ако такова да ходим да ближим. Какво става? Готово е, готово. Салам, крокодил. Как да я до нея? Айде иди до нея. А, Ахаха. Това вече е друга бира.
Иха! Кажи, ти си мой човек. Значи тук хората ще Какво ще правя ти, бе? Брат, чавай дошли. ти нямаш... Абе, баш тук, бе. Тук ли ще паркират, бе, мен? Не стете се, бе, мен. Ево, брат, ево е тук от срещния. Ами аз знам, че обърка улицата, брат. Ама аз знаех, ама се помеси ми се. Да, бе, не, изастини пак там. Вече ми газата. Какво става, шеф? Слушай ме са, имам сигурна информация от човек на Борисов. Какво става, шеф? Слушай ме са. Чакай, кажи си. Не, бе, кажи си, бе. Слушай, ма, Мале, къде са бело са уяки. Налево сторона. Май, кой шмъркил? Какво става, шеф? Слушай ме са, имам сигурна информация за заложена бомба на хората на залка. И аз си ударих връзките в главата. Връзките в главата. А паднем. Бат, толкова къс свети, бат. Казан Ще повърна пак главата. Пей, пей. Сега спасибо. Стелиш по връща. Екла... Не ма снимай. Не ма снимай. Добре, бе, ти пей остри. Просто сега спри го, спри. Казан си Ти, вече се съм нормално. текла, Я се мисли след го, ево. водичка текла, ръкичите при света на три мушки. Я играю на гърмушка, я пиваю, еборна. Зал колата няма Това форпа. място е мърда и арсон си. Полека с часовника, приятел. Полека с часовника. Тия полицейски мишки.